Всички сме наясно с популярното твърдение, че отбор с много звезди се нуждае по-скоро от треньор с реноме и авторитет пред футболистите, отколкото от тактически гений. Питайте Карло Анчелоти. В Пари Сен-Жермен обаче изглежда, че не са най-големите фенове на тази максима към момента. И вместо великия Зинедин Зидан, както всички очаквахме, във френската столица назначен за нов треньор бе далеч по-непознатия за широката публика Кристоф Галтие. И макар доводите за неговото наемане да са много и все логични, все пак изборът изглежда странен, а защо не и безумен. По простата причина, че ако от ПСЖ винаги се очаква зрелищен футбол, подчертано атакуващ стил на игра и шоу на звездите, то Галтие е специалист, който разчита на коренно противоположните тактика и стратегия, комбинирани с прагматичност и още по-важно отборна дисциплина, най-вече в защита. В следващите минути ще ви разкажем за още разминавания между двете страни, защо все пак назначението е логически издържано и накрая как Галтие предаде своите принципи. Започваме на Board the Game. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Напомням ви, че всяка от частите на този епизод може да откриете по-отделно с директен линк в описанието на видеото, за да ви бъде максимално удобно, ако искате да пропуснете някоя част, макар че ви съветвам да изгледате цялото видео. Също така ви напомням, че ще сме ви супер благодарни, ако станете абонати на Board the Game, защото към момента целта пред нас е скромната цифра от едва 2500 абонати. Ще се зарадваме много, много, много и ще можем да си направим третия giveaway с още прекрасни награди на спортна тематика, които някои от вас ще могат да спечелят. Както се казва, вие сте на ход, ваш ред е да вземете нещата в свои ръце, а пък в наши ръце е това видео, посветено на ПСЖ, Кристоф Галтие и все пак няколко думи за Маурисио Почетино в началото. Тъй като често казваме, че Пари Сен-Жермен използва треньорите като носни кърпички при първата несполука или провал, така наречен, ги захвърля, но в случая мисля, че парижани са ощетени след раздялата с Почетино. Това е мое мнение, може би в кръга на шегата по-скоро, защото Почетино все пак си стигна до мечтаните от него жадувани трофеи, нещо по-гръмко в неговата визитка да има, докато пък за ПСЖ Шампионска лига все още остава мечта и все още тази цел не е постигната. И след като от 2011 година насам, когато собствеността беше придобита от катарските собственици на Пари Сен-Жермен, се изредиха имена като Антуан Кумбо, Почетино, Анчелоти, Лоран Блан, Унай Емери и Томас Тухел. Общо взето, като директен извод може да се каже, че след като с големите имена не стана, сега ръководството на парижани решава да заложи на човек с доказани успехи, макар и той да е много по-малко популярна фигура, поне за хората, казвам, които не следят френския футбол внимателно, за тях сигурно с Кристоф Галтие говори достатъчно, но за останалите ще се опитаме и днес да ви разкажем точно какво е най-важното за Кристоф Галтие, изобщо всичко, което трябва да знаете. Трябва да знаете, че назначението му е свързано директно с друго такова назначение по-рано през лятото в Пари Сен-Жермен. Това на така наречения футболен съветник, макар че всички знаем, това си е спортният директор. Луиш Кампуш беше такъв и в Лил, докато Леонардо, доколкото знам, все още официално не е освободен от поста си. А когато това се случи, вече Луиш Кампуш ще бъде наречен футболен директор, но ми е много интересно как във всяка една сфера от живота, когато дадена позиция взета, пък някой трябва да те замени на нея, изведнъж той се превръща в съветник. Това е универсалната позиция, която винаги се използва, за да се заобикалят някои неудобни въпроси. Така че Луиш Кампуш има прекрасна взаимовръзка с Кристоф Галтие. Двамата начело на Лил изведоха отбора до титлата през 2021 година. Ако да кажем, приноса на Галтие е 60% с тактическите си умения, с стратегията, с развиването на талантливи, качествени футболисти, то Луиш Кампуш е човека, който притежава останалите 40% от приноса. Той има страхотни контакти в света на футбола, има око за талантите, привлича страхотни попълнения, точно такива, каквито иска Галтие. Двамата работят в страхотен синхрон и сега от ПСЖ се надява, че точно това ще се случи в френската столица и най-вече, че това ще бъде успешно и ще даде резултат в Шампионска лига. Разбира се, така че Луиш Кампуш е основната причина Кристоф Галтие да застане начело на Пари Сен-Жермен. А какви други има, ще разберете след малко. И в тази част на дъската съм написал, разбира се, неразривната връзка, която поне аз правя с новия договор на Килиан Мбапе. Ако не сте гледали нашето видео за него, може да го направите и там ще разберете също, струва ми се, да не кажа всички, но хайде 90% от гледните точки в цялата ситуация с въртването на Мбапе от трансфера в Реал Мадрид до оставането при Пари Сен-Жермен. И предвид онези все пак неразкрити официално клаузи в договора му, че ще има повече правомощия, едва ли не за определяне на селекцията и за начина на игра на отбора. Как ви се струва, дали нещо подобно би се случило с Зинедин Зидан начело? Аз съм категоричен, че няма как на него да му се налагат някакви неща, от който и да е футболист, предвид, че това е великия Зизу. И макар Галтие да е много сериозна личност, все пак си мисля, че при него това е
доста по-вероятно да се случи и някой на него да му влияе, дори да кажем в случая това да бъде Килиан Мбапе. Така че аз и тук намирам някаква връзка, може и да не съм напълно прав, но това са мои интерпретации. И от тук насетне ще преминем към частта, в която ще ви разкажем какви още са причините, а те не са никак малко за това Кристоф Галтие чисто спортно-технически да бъде начало на Пари Сен Жермен. Да продължаваме нататък. Хайде. Макар и личното ми мнение да е, признавам ви напълно честно, че назначението на Кристоф Галтие е огромен риск за Пари Сен Жермен, все пак съм си поиграл, за да извадя всички основни причини защо неговото наемане от Пари Сен Жермен е правилен, смислен, разумен ход. Като, разбира се, най-важното, на което трябва да обърнем внимание, са неговите успехи и способности. Набързо ще ви разкажа за Кристоф Галтие, който прави една доста дълга подготовка за главна роля като старши треньор. Той е помощник между 1999 и 2009 година и всъщност името му нашумя след 2004 година, когато беше помощник на френската легенда Ален Перен, и то в няколко различни клуба. През 2009 година, именно след като Перен напусна Сен-Тетиен, някъде по средата на сезона, тогава Сен-Тетиен беше в дъното на класирането и, както често се случва в последните сезони, се бореше за оцеляването си. За съжаление, сега Сен-Тетиен вече знаем, че е изпаднал в Лига 2, но тогава Галтие пое Сен-Тетиен в много неприятна позиция в дъното на класирането, ако не се лъжа, в зоната на изпадащите, но успя тогава да спаси зелените. Оттам насетне прекара 8 поредни години в Сен-Тетиен до 2017 и, забържете, в 7 поредни сезона осигури влизане в топ 10. 4 класирания за европейските клубни турнири, 2 пети места и 1 четвърто. Тук не си упражнявам математиката за втори клас, само да ви кажа. А това е напомнянето ми, обозначаването, за да не забравя, за двете пети места и едното влизане в четворката, а през 2013 година още по-значимо, особено за страстните фенове на отбора, без печелене на купата на лигата, която, вярвате или не, беше първият трофей за Сен-Тетиен от 32 години. Всичко това Галтие постигна с много млади футболисти, които развиваше постоянно, беше техен ментор, вдъхновител, мотиватор, и Галтие се превърна в легенда на Сен-Тетиен. Ако не се лъжа, че палтото от този финал през 2013 година срещу Рен, доколкото си спомням, към момента е в музея на Сен-Тетиен, въпреки че след това Кристоф Галтие продължи пътя си в други клубове. През 2017, през зимата, пое Лил в подобна позиция, както през 2009 с Сен-Тетиен, отново в битка за оцеляване, спаси Лил и още през следващия сезон 2018-19 ги класира на второ място и съответно ги вкара в Шампионска лига. Тогава той спечели един от трите си приза за треньор на годината в френския футбол. През 2021, разбира се, тази награда отново беше за него, заради титлата, за която стана дума, и точно тогава, въпреки Кристоф Галтие реши да избяга в Ница, в далеч по-амбициозния проект, но за това ще стане дума по-късно. През миналия сезон в Ница, където беше привлечен, той изведе отбора до пето място в първенството, дори това се чете за разочарование. Разочарование беше и загубата в финала за купата от Нант. Така че миналия сезон не можем да кажем, че беше особено грандиозен за Кристоф Галтие. До тук с неговите успехи, с кариерата му, накратко, но надявам се, че сте разбрали по какъв начин той развива отборите, по какъв начин се справя, и не случайно тук втора точка е работата с перспективни футболисти, защото много хора казват, неговото назначение е свързано с това, че ПСЖ се променя, нали, много пъти около новия договор на Килиан Мбапе се говореше за така наречения нов проект на Пари Сен Жермен. Тепърво ще видим дали Неймар ще остане, може би ако той напусне, и Меси след една година, тогава и ПСЖ ще изглежда като отбор с по-млади и талантливи играчи. Галтие ще може да ги направлява по същия начин, както го правеше в Сен-Тетиен и в Лил. Тук съм добавил Витиня. Той не е най-младият футболист, но все пак е именно един перспективен футболист, който се нуждае от допълнително развитие, и вероятно Галтие ще му го осигури. Все пак да не забравяме в Лил, че той се справи страхотно с менажирането на футболисти като Ренато Санчес, на Майк Маниан, на Джонатан Дейвид, на Зеки Челик, турския национал. Сен-Тетиен се справи с Блес Матюди, Димитри Пайет, Бафетин Бигомис, Луик Перен, дори тук не съм го добавил, сега се сещам, все момчета, които изпъкнаха под негово ръководство. Така че вероятно това е поглед в бъдещето за ПСЖ, макар че пък договора му е само за 2 години. Така да, трета точка, тактически и стратегически умения. Различните схеми са много важни, тъй като и в Лил често Галтие показваше, че дори отбора да играе успешно с една схема, в момента, в който тя зацикли, той веднага намира друг вариант. От 3-5-2 на 4-4-2, 4-3-3, 4-2-3-1, какво ли не е използвал начало на Лил, и то го правеше успешно в развитие на сезона. Това не всеки треньор успява да го наложи, смяната на схемата, на някои детайли в играта, които обаче, докато се случват мачовете с малко тренировки, това е много трудоемка работа. На Галтие явно знае със своя щаб как да го прави. Все пак да не забравяме, че любимата му постройка е 4-4-2 заради изключително организирания защитен блок. Затова и в началото на видеото ви казах, че тук имаме сериозно разминаване с философията на ПСЖ. От ПСЖ се изисква такова, докато Галтие
До тук успехите постигал най-вече с солидна защита и с страхотни контратаки. Не вярвам, че феновете на ПСЖ ще бъдат доволни на подобен стил на игра. Но имайте предвид, че той е много гъвкав от гледна точка на тактика и на постройки. На четвърто място съм поставил, че това, че в момента, ако не е най-добрия, най-класният френски менеджер, то е топ френски менеджер. И забележете, не съм написал треньор, а менеджер, точно защото Кристоф Галтье има мечтата да бъде менеджер по английски стил. Не случайно, мечтата му е някой ден да ръководи Ливърпул. Говореше се, че ако Клоп не бе подписал нов договор и ако Галтье се развиваше правилно, можеше през 2024 той да поеме ролята в Ливърпул евентуално, че би имал интерес към към нещо подобно, но в случая, разбира се, забравяме за тази тема, но Галтье иска да бъде точно в стила на менеджера, да има по-голяма роля в клуба, вече в ПСЖ, доколко ще получи, е отделна тема. Но знаем, че ПСЖ с запазването на Мбапе изкарват го като национална гордост, има някаква битка с другите велики футболни нации, все пак и с запазването на Мбапе. И сега си мисля, че също искат начело да имат в момента, струми се, най-класния, най-прогресиращия френски менеджер в лицето на Галтие. На пето място е съперничеството с Ница. Не се говори много за това, но преди година и половина Ница бе закупен от химическия гигант Инеос, от британския милиардер сър Джим Ратклиф. Там започна наливането на доста пари. Целта на Ница, това беше обявено веднага след като беше осъществена сделката за смяна на собствеността, че целта на Ница е до няколко години именно ПСЖ да бъде свален от върха на френски футбол и Ница да бъде там. И след като Ница дръпна Галтие, сега ПСЖ нанася сериозен удар на съперника си, като отнемат един много класен треньор, който със сигурност щеше да доразвие орлетата от Лазурния бряг в следващите сезони и те можеха наистина да се окажат сериозно препятствие за Пари Сен Жермен, след като с Лив успя Галтие, защо не и с Ница в крайна сметка. Така че и това е интересна сюжетна линия. На шесто място е характера на Галтие, неговата осанка, дисциплината, която налага. Той е много сериозна фигура, може да го видите дори и по снимките. Рядко се усмихва на мачове, винаги един сериозен. Някой ще каже, че е много отрицателна натура, но по този начин работи и Галтие. В същото време пък, когато има поводи за радост, все пак показва и такива емоции. Но пък тази дисциплина веднага създава въпрос дали няма да има конфликти в кръга на шегата. Интересно ми как ще каже на Неймар, че няма да може да отиде на рожден ден на сестра си. Така де, на седма точка той ще бъде амбициран за успехи и няма поне според мен да си мери егото с играчите, както правеха, да кажем, и Тухел, вероятно и Почетино. И съответно мисля, че Галтие единствено ще изисква от тях успехи, да показват играта, която пък той вижда в главата си като идея. И разбира се, при всички положения ще трябва да комуникира доста добре с звездите на ПСЖ, за да бъде успешен. Това за мен са основните причини защо Галтие е подходящ и е супер логичен избор за Пари Сен Жермен, но има и доста рискове. Скъпи приятели, признавам си, че не мога да си представя като картина в главата си как Кристоф Галтие ще се справи с голямото его на много от хората в съблеканата на Пари Сен Жермен. Всъщност, проблема, че не мога да си го представя, не е в самия Галтие. Казах ви, той има достатъчно сериозна осанка, сериозен мъж, но в крайна сметка проблема е в това, че с кого ли футболистите на Пари Сен Жермен се държаха арогантно, надменно. Да, няма как това да го знаем като факт на хартия, но все пак е ясно за всички, кой не говори за проблеми в съблеканата на Пари Сен Жермен, е логично предвид какви фигури са събрани там като възможности, като класа, като мнение за себе си. Дори Маурисио Почетино не успя да наложи своя авторитет, дори в миналото и Блан и Анчелоти сякаш те се справиха по-добре. Но нито Унай Емери успя, нито Томас Тухел, но пък при него проблемите са и от негова страна. Затова не виждам как точно Галтие ще бъде човека, който се справи. Но кой знае, може би пък наистина тук ще е точно обратното. Човека, от когото най-малко очакваме, ще укроти тези буйни лъвове в състава на Пари Сен Жермен. На второ място, да не забравяме, че Галтие, продължаваме темата, не е работил с суперзвезди. Няма представа как се държат те. И със сигурност той няма да има бащинската роля, както в предишните си клубове, в работата с млади футболисти. Тук никой няма да гледа на него най-вероятно като баща, освен ако няма наистина изключителни качества на психолог и не преобърне нещата в своя полза, така че да се гледа на него като основната фигура, човека, чиято дума трябва да се слуша във всеки един момент. Може и така да се случи. Изобщо не казвам, че го изключвам, но това са моите представи. Затова все пак трябва да ви кажа и моята гледна точка и вие да ми кажете, ти си луд, не е така. Например, на трето място е възможното уволнение. Това е негов риск, имайте предвид. Не е толкова риск за клуба, колкото риск за него. Защото след като останалите по-големи имена от него, поне на хартия, бяха уволнени и освободени, и то в дадени моменти с лека ръка, какво пречи Галтие да бъде махнат при първия провал, да кажем, отново отпадане на осмина финал шампионска лига или нещо подобно, и след половин година Кристоф Галтие отново да си търси работа, ако има проблеми с налагането на игровия стил, който си иска от ръководството на Пари Сен Жермен и така нататък. Затова вероятно и договор е само за 2 години, защото и двете страни съзнават как може да се развият нещата. На четвърто място, той няма успехи в Европа, малък е опитът му в шампионска лига, а все пак
каква е голямата цел на Paris Saint-Germain? Галтие надали е взет за да печели Лига 1. Това е видимо, че Paris Saint-Germain дори да не го прави веднъж на петилетка, в следващите 5 години отново е на върха. И надали Галтие ще има такива проблеми, но целта е Шампионска лига. Ясно, че това е и тест за него. Дали обаче ще го издържи, предвид, че няма голям опит в миналото, ще разберем наистина в бъдещето. На пето място твърде много промени за една година в личен план. Той се заема с различни проекти, остави този на Лил зад гърба и след малко ще стане дума защо, предаде един от принципите си в своята кариера като наставник. Зае се с проекта на Ница, защото, както ви казах, там говорим именно за проект, за нещо, което с ясен план се развива в бъдещето. Зае се с него и сега изведнъж година по-късно отново започва с друг проект, Paris Saint-Germain, коренно различна обстановка. Не знам дали колкото и качествен специалист да е той, дали това ще му понесе дори и на него в съзнанието в крайна сметка. И той е човек, нали така, нищо, че е треньор. И на шесто място, последно, защото в футбола аз често съм се убеждавал, че има така наречената футболна правда. Когато си сгафил в някои отношения, не си последвал пътя, който всички са очаквали, бил си дързък, бил си смел, но не си действал спрямо принципите си, рядко точно тези хора биват успешни веднага след като се вземат с подобно начинание, заставайки начало на Paris Saint-Germain, клуб, който много хора харесват, но си мисля, че все повече хора, или да кажем, че са повече хората, които не харесват Paris Saint-Germain, говорим за феновете на футбола в световен мащаб. И какво конкретно имам предвид, като казвам футболна правда, ще разберете в следващите минути в последната ни част. Доста често съм казвал, че аз съм от хората, които обичат романтичните истории в футбола, като например това един футболист да прекара цялата си кариера в един клуб. Ясно е, че при треньорите, менеджерите на клуба на черта е по-трудно това да се случи, но харесвам от гледна точка на треньорите да показват уважение към бившите си клубове, към техните фенове, да разбират историята и да следват принципите си. Докато за мен, не казвам, че това трябва да бъде мнението на всеки от вас и на всички хора, може някой да извади доводи, че изобщо не е така, но за мен Кристоф Галтие предава с преминаването си в Paris Saint-Germain не един, а много от принципите си. Като започвам с това, че той е родом от Марсилия. Някой ще каже, какво толкова? Да, съперничество Марсилия, Париж. Не само, че той е родом от Марсилия, но той е юноша на Олимпик Марсилия. Не само това, но той има над 100 шампионатни мача с първия отбор на Олимпик Марсилия в два различни периода, в две различни десетилетия, доколкото спомням, веднъж 80-те, веднъж 90-те. Бил е асистент в Олимпик Марсилия, ако не се лъжа, именно като помощник на Ален Перен. И само това е достатъчно, за да покаже какво дори много хора ще кажат предателство прави Кристоф Галтие, като сега ще работи за големия съперник Paris Saint-Germain. Това все пак е едно от най-свирепите съперничества в европейския клубен футбол между PSG и ОМ. Прибавяме към това факта, че е работил за Сент-Етиен. Ако някой е забравил, но Сент-Етиен е друг от великите европейски грандове. И сега, след минало с Олимпик Марсилия и Сент-Етиен, не може да се нарече легенда на ОМ, но легенда на Сент-Етиен поне като менеджер, сега съответно отива да работи за PSG, което сигурен съм на много хора няма да им се хареса. И аз съм от тези, на които не им се харесва. И въпреки че страшно много харесвам работата на Галтие през годините, величая го много и ще продължа да го правя заради неговите тактически и стратегически умения, но ми пада драстично в листата с топ треньори заради това, че ще работи за PSG, с уважение и към него, и към клуба, но просто ви разказвам от гледна точка на Галтие, поне за мен как нещата не изглеждат много добре. На второ място съм поставил това, че досега той имаше реномет на спасителя архитект. Развиваше състави, клубове с малки възможности, далеч по-малки от големите грандове, както и при Сент-Етиен, така е при Лил. Той развиваше тези отбори и съответно постигна успехи с тях. Докато сега, какво ще му се случи? Какво толкова има да развива, доста голяма част от проекта му идва на готово, плюс това мисля си, че ще има доста ограничено влияние, когато говорим за неща, които не са директно свързани с играта на отбора, с селекция и така нататък. Поне така си мисля, въпреки това, че отново ще работи с Луиш Кампуш. До сега бяхме свикнали Галтие да се умява големите в ролята на аутсайдер заедно със своите отбори и до сега той лесно надскачаше очакванията. Ами сега, какво означава да надскочиш очакванията с Paris Saint-Germain? Поне това означава за мен титула, купа на Франция и да кажем полуфинал в Шампионска лига най-малко. Нещата не се постигат толкова лесно, особено в турнира за купата. Знаем, PSG не успява да триумфира във всяка една година. Може би съм прекалено директен, прекалено сиров, прекалено груб дори в някакво отношение, но на трето място съм поставил думата сребролюбец, защото в последните две години сякаш Галтие се превръща в такъв. След като усети първите сътресения в Лил, говореше се там за финансови задължения, че трябва да се правят сериозни продажби на важни футболисти и Галтие веднага се пусна в посока Ница, търсейки финансовата мощ, както прави в случая
с поемането на Пари Сен-Жермен в Лил. След това се видя, че нещата се стабилизираха и всъщност състава не се промени толкова много, така че се изгуби тази опорна точка в решението на Галтие да отиде в Ница, защото все пак той напусна Лил след титла и те първо възможно да се играе в груповата фаза на Шампионска лига като шампион на Франция, а не като втори, както беше две години по-рано. И Галтие, между другото, спечелих доста басове по тази тема, казвайки, че Галтие ще отиде в Ница, именно търсейки блясъка, повечето пари и този по-зрелищен проект за бъдещето на Лазурния бряг, докато много хора ми казваха, мой познати, не, той ще си остане в Лил, каква е логика да не играе в Шампионска лига, ами ето такава. И все пак Галтие го направи, именно заради светлото бъдеще и така се получава, като взем предвид и сега вече новото му назначение, че изведнъж Галтие започва да работи за тези, срещу които се бори цял живот. Именно срещу най-силните, срещу най-мощните финансово. От друга страна, нека си зададем въпроси, вие ми отговорете в коментарите. Трябва ли да го виним? В крайна сметка, кой не би искал това предизвикателство да води един от най-големите отбори в момента и да се опита? Може би пък такъв шанс не идва всеки ден в кариерата. Кой знае дали Галтие щеше да го получи изобщо и в следващите години, в близко бъдеще, а той в момента е в разцвета на силите си като футболен треньор. До тук с моите приказки представих ви моята гледна точка. Струми се всичко по-важно около новия треньор на Пари Сен-Жермен Кристоф Галтие. Ще се радвам, ако бъде успешен, но ви признавам, че ме съмнява. Кажете ни вашето мнение в коментарите, ако видеото ви харесало, знаете как да го оцените. Ще сме ви супер благодарни, казах ви в началото на епизода, ако станете наши абонати, споделяйте, коментирайте. Ние с радост ще прочетем вашите виждания за цялостната ситуация около ПСЖ. Ще успее ли Галтие да изведе ПСЖ до така чаканата титла от Шампионска лига? Поне за мен ще бъде много интересно. Чао и до следващия път на Борда Гейм.